богата програма, която започна още в ранния следобед и продължи до късно вечерта, в Росен отбелязаха празника на селото. Той е възстановен през 2008 година и се празнува на Цветница. Но за да могат да се приберат повече хора, тържествата започват още от Лазаров ден, разказва кмета на Росен Васил Рангелов. Идват ли си много хора, които не живеят в селото за празника? Идват си, да. Затова го направихме в събота, за да не бързат, когато беше в неделя, на обяд всички си тръгват. А сега музиката ще бъде до 10-11 часа и на другия ден си почиват хората и са по-доволни да бъде на Лазаров ден празника. И се получава истински събор, да, на който се събира. Да, да. И винаги организацията ни е била много добра, благодарение на екипа от местото и от читалището. Всъщност, преди 9 септември 1944 година, събора на Росен се е правил на Спасов ден, който е храмов празник на местната църква Свето Възнесение Господне. Възстановява се, но вече на Цветница, като имен ден на селото. А всички присъстващи на тази годишния празник бяха поздравени от кмета на община Пазарджик, Петър Кулински. Искам на първо място да честита празника на жителите на село Росен в този хубав, прекрасен слънчев ден, Лазаров ден е. Срещам наистина много приятна атмосфера, хората са много чистосърдечни, много топлина има тук. Искам да поздравя кмета на селото, господин Рангел, за отличната организация. Виждате, че се получава един истински празник за селото и ние само можем да се радваме за това. Събора на Росен привлече хора от близо и далеч, за да се потопят в неповторимата атмосфера на празниците в малките населени места, където всеки е добре дошъл. И тук, като на всеки празник, имаше шарени сергии, много настроение и усмихнати мъже и жени. Но най-вече отново бе дадена трибуна на вечния и неповторим български фолклор в изпълнение на формации от талантливи момичета и момчета.